Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ2 Знания БГ. 13-ти национален фестивал на изкуствата се провежда в Югозападния университет в Благоевград, организиран от факултета по изкуствата. И още. Как влияе на учениците недостигът на сън на способността им да контролират своите емоции и да се съсредоточат по време на учебен час? Това са темите в днешното издание на предаването. Останете с нас. Започваме! Национален фестивал на изкуствата се провежда в Югозападния университет в Благоевград. Форумът дава възможност за творческа изява на студентите във всички области на изкуството. Организатор на събитието е факултетът по изкуствата. В студиото е артистичният директор на фестивала, професор Емил Куков. Здравейте! Здравейте! Професор Куков, какво е посланието на тази годишното издание на фестивала? Да, интересно е, че тази годишното издание на фестивала е 13-то и така съвпадна с COVID-инфекцията, която така създаде много трудности в цялото общество и насякъде. Посланието е, че въпреки това предизвикателство неблагоприятно, изкуството може да продължи своя път, да докаже, че няма пречки, които могат да спрат така творческите изяви на творците, в нашия случай на студентите, техните преподаватели. За сега нещата вървят добре, въпреки това предизвикателство. Започнахме и изявите са така добре организирани и добре посещавани. Студенти от кои специалности участват в фестивала? Да, вие казахте, че това е фестивал на факултета по изкуствата. Тук има специалности. Това е един така много интересен букет от специалности. Тук са художници, модни дизайнери, музиканти, хореографи, оператори, режисьори, монтажисти, те се грижат за така документирането на нашите изяви. Имаме доста културолозите са тук и те имат свои така теоретични изяви. Актьорите, дома не съм пропуснал някой. Вие вече споменахте COVID-ситуацията. Целият свят е потърпевш от този вирус. Трудно ли ви беше съответно да се справите с подредбата на програмата? Да, беше много трудно и на няколко пъти прекорявахме програмата, качахме на сайта, сваляхме, коригирахме. Трудно беше, защото в началото замислихме, че всички наши мероприятия, арт-мероприятия, трябва да бъдат в така една нормална присъствена среда от страна на публиката. След това се оказа с напредването на COVID, че трябва да намерим начин някои от нашите изяви да бъдат онлайн. Имаме такива изяви вече. Това е Националната студентска изложба, конкурс, живопис, графика, скулптура. Тя се провежда онлайн. Тя е с участието и на други университети, на ваши колеги. Тук само ще ви прекъсна, за да попитам, често ли ще сътрудничите с другите университети в България? Да, наистина в фестивала национален студентски и тук така по традиция си партнираме с колеги от художествената академия, с студенти от музикалната академия, Софийски университет, Великотърновски университет, Пловдивски университет, НАТФИС. Участваме в общи изяви. Това, така, което че... да е различно от предишни години, е, че на фестивала сме виждали и международни участници, студенти от други държави. Разбираемо защо тази година отсъстват. Предишни години имахме и такива изяви от Македония, от Албания, от Украина. Сега, разбира се, ситуацията е малко по-различна и фестивал остава в рамките само на национален, поне тази година. Надяваме се до година да се върнем в така нормални условия и обстановка. И тогава вече всичко да бъде присъствено, а не онлайн.
Студенти от специалността съвременна хореография под ръководството на професор Анелия Янева работят върху танцовия спектакъл между Кан-кан и Сиртаки. Спектакълът е част от програмата на Националния студентски фестивал на изкуствата и едно своеобразно пътуване в света на музиката, което стартира в началото на 19 век с популярния танц Кан-кан от оперетата на Офенбах Орфейва Фада. Деси Маринова в танцовата зала ще ни разкаже повече за спектакъла на студентите. Деси, към теб. Предполагам, чувате и ще видите след секунди репетицията на студентите от Югозападния университет, специално с хореография. Една много интересна смесица от различни стилове. Минава се през модерни танци, кан-кан, за да се стигне до сиртаки. Какво всъщност представлява тази интересна колаборация? Ще научим сега от професор Янева, техният ръководител. Здравейте! Здравейте! Това е изключително интересна смесица и стилове. Какво представлява този спектакъл? Всъщност в спектакъла, който в началото се казваше Пресечни танци между Кан-кан и Сиртаки, търсиме паралелите между известни танци. Кан-кана възниква втората половина на 19 век и той е един изключително популярен танц чрез музиката на Офенбах, Орфейва Фада. Последният ни танц е Сиртаки, което е гръцки танц, но той става популярен чрез авторската музика на Микис Теодоракис. Това беше Зорба гръкът ли беше този популярен филм? Да, популярният филм, да, да. Между двата вида танци имаме макарена, имаме хип-хоп, имаме модерен балет, имаме класически балет с класически вариации. Тоест потърсили сме това разнообразие, което тръгва от единия танц, 19 век, до 20 век и което дава различни, как да кажа, общи движения, така наречените пресечни точки, както сме ги нарекли. И докато част от момичетата и момчетата се преобличат, за да видим още по-атрактивния кан-кан, има ли желаещи за тази специалност хореография? Откъде са студентите? Студентите са ни от цяла България, а имаме и от Украйна. Желаещи има, защото тази специалност позволява много широк диапазон. От хип-хоп, брейк, саус, модерен танц, акробатика, художествена гимнастика. Когато те идват тук, научават много нови танцови техники и тези танцови техники те ги претворяват в свои авторски произведения. И сега много ви моля да видим кан-кана. Много интересен. Нека да почнем, майстро. Хореографията е на Чан Чунг, премиер солист на балет Арабеск. Има и момчета, виждаме, има и солисти. Да, и момчетата са значително по-малко. Това е Мартин Карагьозов от Бургас. А иначе има момичета от Разград, Шумен, Бургас, София много. От Националното училище също. Така че от всички възможни места, където им харесва да танцуват. И всъщност те идват вече до някъде обучени определен стил танцова техника. Тук обогатяват стиловете, за да могат да правят свои хореографии. Голяма ли е конкуренцията на този национален фестивал по изкуствата? Ами мисля, че той е единствен, но пък показва различни видове изкуства и вече самите изкуства могат да се конкурират между себе си. Благодаря. И традиционното за кан-кана са тези батмани, които са задължителни, просто самия танц така възниква. А момчето, което играе, изпълнява ролята, така да се каже, на Офенбах, който ги дирижира. Офенбах е композиторът, който е създал музиката на този кан-кан. И най-важното, виждам, че всички тренират с усмивка, да, което е много важно. Удоволствие, да. Което е много важно. Не предпочитат да учат дистанционно, напротив, всеки ден тук в репетициозната зала. Много искат да имат възможност да танцуват на живо, защото дистанционното учене не е за танцовите и за изпълнителските професии. Благодаря ви още веднъж, професор Янева. Пожелавам успех на вашите момичета и момчета. Пожелавам на всички хореографи успех на този национален фестивал.
и ще ви оставим още няколко секунди да се насладите на този красив танц. Това е финала на танца и мисля, че е достатъчно ефектен. Доста атрактивен е танца Канкан. Благодаря ви, колеги. Професор Куков, интересуват ли се младите хора от изкуство, било то художествено, музикално, театрално, танцово? Какви са вашите наблюдения? Категорично мога да кажа, че се интересуват. Има така няколко факта, които мога да отбележа. Най-напред тази година в нашата кандидатстваненска кампания напълнихме много бързо местата в всички тези арт-специалности. И при нас обикновено така кандидат студенти идват с определена цел. Те никога не кандидатстват и нещо друго. Така че интересът към нашите специалности говори, че те се интересуват от нашите изкуства, в които се преподават в нашия факултет. След това залите сега в фестивала са пълни. Разбира се, спазваме всички COVID-изисквания, 50% през място и така нататък. Залите са пълни на нашите мероприятия, което означава, че така, освен студентите интересуващи се от конкретното изкуство, идват и други, които се интересуват. Художници, примерно, на хореографи, театрали, на музиканти. Получава се така една интеграция между студентите от различните специалности, която се отразява после в творческия процес. И още нещичко искам да кажа. В петък имахме едно много интересно младежко, една младежка сцена за млади таланти в сферата на изкуствата. Тук става дума, тя е традиционна от много години и се нарича изкуството като мечта и мечтите в изкуството. Ученици, става дума за ученици от такива художествени училища от цялата страна да участват в нашия конкурс като така бъдещи студенти. Имахме така много силни участия от ученици в Видин, от ученици в Гоце Делчев, тук Благоевград, Благоевградската гимназия, художници и музиканти. Така че този интерес не е случайен. Младите хора се интересуват от изкуство. Аз само ще попитам на финала на разговора ни. Възможно ли е да се създава изкуство в електронна среда? Много от изложбите вече се провеждат в интернет. Концертите се провеждат в интернет. Наруши се общуването между хората, които се занимават с изкуство? Много актуален въпрос. Най-добре е, когато така, изкуството се показва на зрителите в една така наживо присъствието на публиката. За изпълнителите винаги има значение реакцията на публиката. Сега, разбира се, сме принудени в тази по-специална обстановка да излъчваме нашите спектакли, изложби, модни ревюта в онлайн среда. Една камера винаги показва нашите мероприятия и ги излъчва на момента. Отделно има други камери, които правят и видеозаписи. Но това пък си има и едно предимство. По този начин хора от различни точки на света могат да гледат нашите така изяви. Има българи по цял свят. И в Канада, и в Америка, и в Германия, в Англия. Те се интересуват. Следят нашия YouTube канал, по който излъчваме тези спектакли онлайн. И явно, че и тази форма би трябвало да развиваме, наред с така, присъствените форми, в които всичко се случва на живо. Оказва се, че са доста гъвкави артистите. Пожелавам ви успех на фестивала и на всички студенти. Благодаря. В университета. Научния изследователския център за древни европейски и източно-средиземноморски култури към Югозападния университет в Благоевград подреди изложба от фото си с заглавие «Мегалитните светилища през очите на боговете».
Тя включва 17 колажа с фотографии на скални светилища, заснети с дрон. Събитието е част от програмата на Националния студентски фестивал на изкуствата. Изложбата показва последните проучвания на Университетския научно-изследователски център на територията на Югозападна България. Например, скалното светилище на хълма Митровица в Западните Родопи, това е край село Места. Един изключително интересен паметник с кръгъл жертвеник, който дълго време ме караше да си мисля, че може би това е прочутото светилище на Дионисия Бази. Ще видите също фото си от новооткритият паметник за науката Караташ в Западните Родопи, един невероятен паметник. Като скално светилище Каракая, също и двата свързани с великата богиня майка Кибела и ред още изключително интересни паметници, видяни през погледа на боговете. Акцент в изложбата са няколко фотоси на древнотракийско светилище над Благоевград, които показват космически спектакъл, свързан с древните ритуали и с превръщането на смъртния човек в безсмъртен. Слънцето прониква в скалната арка, която е древна обсерватория и попада върху огромното скално яйце, като огромно слънчево зайче, което всъщност според нашите реконструкции е символ на свещения брак. Свещения брак между Слънцето и великата богиня майка, чиято отрова се символизира от скалната арка. Най-вероятно става дума за култовообредната практика по обезсмъртяване на тракийските царе. Така царят влизал като смъртен човек в отровата на богинята и в момента, в който се осъществява свещения брак, т.е. свещеното зачатие, и излиза оттам от другата страна. Мегалитните светилища, които проучва професор Марков заедно с екипа си, са датирани между късната бронзова епоха до 4 век от новата ера, когато са християнизирани. Една част от тях са превърнати в християнски параклиси и най-интересният случай в това отношение е скалното светилище на Ляски връх в Свети Дух, където и до ден днешен се провеждат култово-обредни практики в християнизираното тракийско светилище, които определено имат античен происход. Например, принасянето на жертва на черен овен, като кръвта му изтича в обредната яма, която всъщност е тракийски жертвеник на светилището, за да бъдат умилостовени там подземните богове, и което е наследено в нашия фолклор от митологичния змей. Други интересни следи на древнотракийската култура в региона на Югозападна България са открити в Централен Пирин, където благодарение на археологически източници, богат фолклор и легенди с античен происход, историците откриват светилище край Поповото езеро, посветено на Дионис Сабазий. Как влияе на учениците недостигът на сън, на способността им да се контролират, да контролират своите емоции и да се съсредоточат по време на учебен час? По темата ще разговаряме с Катерина Славова, която е училищен психолог. Здравейте, госпожо Славова. Здравейте. В много държави по света са правени проучвания, че над 50% от учениците между 1 и 11 клас не спят достатъчно. Как се отразява това на настроението им и съответно на учебния процес? Ако питате едно дете как му се отразява, то ще каже, че няма никакъв проблем. Според мен и една голяма част от родителите, не знам какъв процент, също така неглижират проблема с това дали достига сън на децата или не. Обикновено родителят оставя детето да заспи под някаква форма, не знае, но, нали, колко време то спи, и сутрин просто трябва да го събуди да тръгне на училище. Обикновено децата, които не са си доспали и това продължава доста дълго време, са изключително тревожни, нервни и съответно това се отразява на резултатите им в училище, които са изключително занижени. Другото, което е, могат да проявяват доста по-агресивно и невъздържано поведение по време на час, в общуването си с учениците, както и към учителите.
вече е все по-често срещано това явление. Тогава не се ли бъркам симптомите? Всъщност ние да мислим, че детето е агресивно, а пък всъщност то да е недоспал. Абсолютно съм съгласна, да. Значи много деца са диагностицирани, че са хиперактивни, че ако говорим примерно, че детето прекалява с електронните устройства и да кажем, че то се приспива с гледане на някакви видеа в интернет, то може да развие някакъв вид психоза, някаква невроза, което се диагностицира отделно, съответно от специалисти. Но в много от случаите има деца, които са набедени, че са хиперактивни, те определено може да са недоспали, недохранени, като цяло въобще режим да няма при такова дете. И оттам вече идва едно объркване, едно безпокойство и съответно то си, вижда се в действителност в общуването. Нека да бъдем полезни. Тогава колко средно часа на нощ трябва да спят децата? Ох, това е много трудно. Защото, примерно, децата от 6 до 12 годишна възраст, така учените са написали, че трябва да спи от примерно от 9 до 11 часа или 13, което в днешно време е абсолютно невъзможно. Пък тинейджерите от 13 до 18 годишна възраст трябва да спят между 8 и 10 часа. Сега, тези тинейджери, които вече са се насочили към здравословния си начин на живот, защото те в един момент се осъзнават, че е хубаво да обърнат внимание на здравето си, повечето случаи се стараят да лягат във време, в което хормона на растежа е най-буен и тогава те успяват да наваксат този сън. И ще видите тинейджери, които, грижайки се за себе си, те са доста по-уравновесени, доста по-уверени в себе си, хора, които са си поставили някакви ясни цели за живота. И тази грижа за себе си е важна за абсолютно всеки, естествено. Но при малките деца, там вече отговорността е на родителите. Знаете ли, аз често съм срещала родители, които казват: аз не мога да накарам моето дете да си легне. Ами аз ги срещам доста често. То не е до неможене, а е по-скоро до изграждане на някакъв режим, поставяне на граници и изграждане на правила вътре в семейството. Защото вследствие на това, че работим по много часове, връщайки се, примерно, единия родител се връща по-рано, грижи се по някакъв начин за детето и другия хоп, тъкмо станал време за лягане и се връща той. Обикновено това е таткото, да кажем. И той, за да компенсира цялата липса, започва тогава една буйна игра и в този момент изграждането на навик да си легна на време някак си не се получава. Доста често не се получава на родителите това нещо, но нека да се върнем към електронните устройства. Когато едно дете играе до късно вечерта, буквално до минути преди да си легне, играта с телефон, с различните видове електронни игри, които превъзбуждат децата, водят ли и до неспокоен сън? Те водят не само до неспокоен сън, те могат да доведат и до едно безсъние. Даже са документирани случаи, в които деца, които са оставени абсолютно неконтролируемо да играят, без ограничения във времето на такива игри, се получава едно прегаряне на мозъка. И в този случай си спомням, че бях чела за едно дете, което се събужда, но сънувайки играта. И то в тази игра бива убивано или наранявано, не помня точно какво. И го бяха диагностицирали като някакъв вид сънна кататония. Тоест то крещи с отворени очи, майката го вижда, че детето е хем будно, хем едновременно с това то абсолютно нищо не вижда, освен играта, в която играе. И съответно, буквално, освен че страдат децата от безсъние, то си страдат и когнитивните процеси, като концентрацията, обема на вниманието, паметта краткосрочната започва да страда. И като цяло, аз за себе си лично съм ги нарекла деца на рекламата. Колкото може нещо да е по-кратко, по-бързо, по-наситено, с повече звук, повече цветове и да е всичко да е събрано в рамките на минута-две. Ако родителите на децата срещнат някакви проблеми, към кого да се обърнат за помощ? Психолога, може би, на първо място, ако се наложи, и лекар?
Ами аз, доколкото знам, специално тази зависимост към електронните устройства вече по-скоро като някакви клинични случаи се завежда, т.е. към някой клиничен психолог, евентуално детски психолог, който може да помогне. Но според мен е много важно, тъй като днешните родители са доста, как да кажа, доста интересуващи се за това как децата им да бъдат по-здрави. Мисля, че първо трябва да се обърнат към себе си, към примера, който дават и как те всъщност показват този пример и какво искат те за децата си. Защото много трудно родителите отговарят какво точно искам аз за моето дете. Как го виждам аз това мое дете в бъдеще и че всъщност по-скоро не се замисля, че това, което се случва с тяхното дете, нали си зависи една голяма степен от тях самите. Аз четох едно друго изследване, че всъщност недостатъчното сън и всъщност прегарянето на емоционалното и прегаряне на децата често води до метаболитни проблеми, затъстяване, а пък децата на улицата, които срещам доста често са с наднормено тегло. Ами да, тъй като безсънието води до една преумора на самото тяло и стрес като цяло на тялото, за да се компенсира цялото това нещо, тялото иска по-високо мазнини или по-високо въглехидратни храни, за да може да поддържа изгубената енергия. И съответно децата, които прекаляват, нали, които стоят, айде да не казвам прекаляват, нали, стоят много на телефоните, на таблетите, те не се движат. И реално цялата поета храна, която обикновено са някакви снаксове или хамбургери, не особено полезна храна, тя не се изгаря. И съответно това може да доведе до сърдечни проблеми, може да доведе до диабет и всякакви двигателни проблеми като цяло, които в момента можем да не ги забележим, но 100% след 10 години те ще си дадат отражение. И примерно на 20 години някой може и да получи заболяване, което в миналото е било за 60 годишни. Все по-често е. Звучи ми доста стряскащо и като че ли родителите трябва да бъдат доста бдителни за това тяхното дете, как се... Да, то като цяло, не само дали детето им стои пред компютъра, а като цяло за грижата трябва да бъде както да задоволим физическите нужди и потребности, нали, които са за храна, сън, така също и емоционалните, личностовите, защото това да отидем някъде с детето на спа по никакъв начин не обогатява личността на детето, докато нали, много мразя да казвам едно време, той сега се прави, нали, много родители водят децата си на планина, на фестивали, на културни мероприятия, но все по-рядко е, все повече хората са толкова стресирани, че искат като дойде събота и неделя да запалят колата и да отидат някъде на спа, някъде да си почиват, но в крайна сметка, когато имаш дете, аз смятам, че първата грижа, освен за себе си, която е много важна, и да мислиш, нали, за емоционалното състояние на детето си. Разходката сред природата ли е нашия лечител? Естествено, разходката с природата, четенето на книги, посещението на театър, на изложби, дори правенето съвместно на някакви упражнения, дали ще карате колело или нещо друго, това са все неща, които може да се прави с детето и да давате добрия пример. Дали ще отидете някъде да бъдете доброволец, тъй като вече, нали, това се наложи като култура и родители, примерно, много така са отворени към това нещо. Заедно с своите деца ходят да засаждат дръвчета или почистват някъде. Макар и кратки, дано сме били полезни на голяма част от родителите. Благодаря ви за това участие. Така се разделяме, уважаеми зрители. Това беше предаването Знания БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ2. Приятен ден!